Здравейте на всички! Днес ще се потопим в една истинска, интригуваща и малко позната история. Знаете ли, че преди много години Nintendo и Sony са били партньори? Чухте правилно! Пригответе се да разберете повече за митичното устройство, наречено Nintendo PlayStation. Конзолата, която е щела да преобърне гейминг индустрията завинаги. В края на 80-те години Nintendo безспорно са били царете на конзолния пазар. Дори и на върха те са били достатъчно дълновидни, за да видят, че бъдещето е в CD-ROM технологията. Касетите просто не можеха да се мерят с огромния капацитет на дисковете. И така, те се обърнали към Sony, компанията, която вече е произвела звуковия чип, а техния SNES, доказан и надежен партньор. Проектът, който стартират заедно, се нарича PlayStation. Идеята била хем да създадат CD-ROM доправката за съществуващ SNES системата, която да позволява по-големи и сложни игри. Хем да разработят напълно независима система, която да чете както CD-та, така и SNES касети. Представете си само, Nintendo и Sony вярваха за нещо наистина революционно, но както обикновено зад кулисите нещата започнали да се оплитат. Най-просто казано, дебатът бил за контрола върху лицензите, за софтуер и бъдещите приходи от игри за CD-ROM платформата. Nintendo са известни с непоколебимия си контрол върху всяко едно софтуерно заглавие. Смята ли, че тази сделка би дала прекалено много власт на Sony? Възможно е също така да се страхували, че Sony ще се превърне в сериозен конкурент. Според тогавашния президент на Nintendo, Хироши Ямаучи, издигнеш Sony толкова важна роля в разработката на новата CD технология, означавало да им дадеш прекалено голямо влияние на пазара. Ямаучи бил безкомпромисен, когато става въпрос за конкуренцията. И точно в този напрегнат момент на сцената се появява те оправили по-атрактивна оферта към Nintendo, обещавайки им пълен контрол върху софтуерните лицензии и приходите. Тази контраоферта, съчетава с страховете от потенциала на Sony, в крайна сметка наклонила везните. Всичко изглеждало перфектно. Sony вече били инвестирали сериозни пари, инженери, работили денонощ прототипи, се тествали. Sony това партньорство е щел да бъде определящ момент за навлизането им на пазара на видеоигрите. Но точно преди официалното съобщение на изложението за потребителска електроника през януари 1991 година, където всички очаквали да видят триумфалния им съвместен проект, Nintendo шокира всички. Вместо да се появяват редом с Sony пред препълнената зала от сътрудници и медии, Nintendo обяви ново партньорство с Philips. Представете си шока и объркването в залата. Представителите на Sony били смяни, вече подготвили презентацията си. Все едно сте поканали доверен партньор на важна среща, а той е довел някой друг и е заявил, че вече работи с него. Вместо да се окаже, взима генерално решение. Компанията решава да използва натрупаният опит и технологията от провереният проект PlayStation и да поеме по свой собствен път. Така през 1994 година се ражда PlayStation. Конзола, която не само се конкурира спрямо с Nintendo,
но в крайна сметка променя пейзажа на видеоигрите за винаги. И да се каже, че грешката на Nintendo дава трясък на един от най-големите им конкуренти. Историята помни PlayStation като огромния успех, който е, но малци не знаят за нейните корени и за неосъщественото партньорство с Nintendo. Дълго време се смяташе, че всички прототипи на Nintendo PlayStation са унищожени. Но през 2015 година се случва нещо невероятно. Един от тези изключително редки екземпляри е открит в YouTube канала Tribal3. Винете, ако не съм произнасял името правилно. Качиха видеоклип на прототипа Nintendo PlayStation. Конзолата изглеждаше доста подобна на някои от другите системи Nintendo, но на нея пише PlayStation. Как е открита и Ери купувал куп кутии на търг. Когато ги занесъл къщи, той и синът му ги преглеждали и откриха прототипа, заедно с куп компакт дискове. Пратили го на Ben Heck, за да го оправи. В крайна сметка, той успял да го накара да възпроизвежда само аудио, компакт дискове и игри на SNES. А през 2020 година този работещ прототип е продаден на търг за сума от $360 000, което го прави една от най-скъпите гейминг колекционерски вещи в света. Собственикът на търга дори заяви, че му била предложена цена от $1,2 милиона за устройството. Представете си само каква история носи тази конзола. Тя е символ на едно пропуснато бъдеще, на едно партньорство, което не се състоя, но което в крайна сметка доведе до раждането на една гейминг икона. Икона, която се казва Sony PlayStation. Историята на Nintendo PlayStation е завърдяващ пример за това как случайни събития и бизнес решения могат да имат огромно влияние върху цялата индустрия. Какво мислите вие? Чете под коментарите. Ако тази история ви е била интересна, не забравяйте да харесвате това видео, да се абонирате и да натиснете камбанката, за да получите известия за следващото видео. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао и до следващия път!